Здравейте, добър вечер, включвам се веднага след като мина 12 часа, както може да видите в момента е 12 часа и 8 минути на 6 август. Вие със сигурност ще видите това клипче доста по-късно, но все пак аз го заснемам сега, да се знае. Така че тази вечер ще изтегля тримата ни победители в giveaway за двете книжки от издателство Ibis. Всичко една бройка, т.е. един победител и до всички момчета, които съм обичала от Джени Хан, които са две, т.е. ще избера там двама победителя. Както си знаете, ще използвам ето този сайт random.org. Тук ще задам минимален брой критерии, тук максимум и ще генерираме един резултат. Ще излезе едно число в този диапазон, който задам. И ето имаме една екселска таблица, която е на два шита за всичко и до всички момчета. Сега ще теглим за до всички момчета. 120 хора са участвали. Това е последният човек, така че ето тук сега ще задам 120 и ще генерирам и победителен е 28 номер. Нека сега да видим кой е 28 номер. И това е Кристиян Сотиров. Ето, Кристиян Сотиров. Честито. Нека сега да отидем и да изтеглим втория победител, който е 24. Много са наблизко. И това е Гергана Василева. Ето, честито е на Гергана Василева, т.е. Кристиян Сотиров и Гергана Василева току-що си спечелиха до всички момчета, които съм обичала. Сега минаваме към всичко. И тук хората ни са 77. Ще задам сега ето 77 и ще генерирам победител номер 13. Номер 13 е Емилия Ренетова. Надявам се правилно поставям ударението. Честито и на Емилия. Очакваме Емилия, Гергана и Кристиян да се свържат с нас в рамките на 24 часа на имейл bookador2@gmail.com, като ни изпратят скриншот за това, че са абонирани за нашия канал. Аз по-късно, сега за да не ви бавя, ще ви намеря коментари тук в полето за коментари под клипчето. Така че съм сигурен, че всичко сте изпълнили, но все пак ви молим да ни изпратите скриншотове, за да знаем и ако някой има някакви проблеми с това или оспорва, че вие сте победителите, да можем да докажем, че всичко при вас е наред и с право сте заслужили наградата си. Още веднъж честито на Гергана Василева и на Кристиян Сотиров, които си печелят до всички момчета, които съм обичала, и на Емилия Ренетова, която си спечели всичко. С вас ще се видим съвсем скоро, защото ви очаква още един giveaway. Всъщност нямаме търпение да ви споделим за какво става въпрос, но датата за него е 9 август, така че той ще бъде открит на 9 август. Очаквайте включвания на този ден. Ще се видим съвсем скоро. Благодаря ви, че бяхте с мен и съжалявам за тези, които не успяха да спечелят, но ще ви кажа, че ние най-вероятно ще продължаваме да правим giveaway, така че се включвайте. Благодаря ви. Надявам се да ни разберете, че няма как да направим всички победители, макар че ни се иска. Но се надяваме и хората, които си спечелиха, да се свържат, защото ако не го направят до 24 часа след обявяването на това клипче в YouTube, то за съжаление ще избираме нови победители. Така че побързайте и това е. От мен пожелавам ви лека вечер, аз си лягам. Вие най-вероятно, когато гледате това клипче, няма да е време за сън, но ви пожелавам хубав ден или хубав вечер, там каквото се пада. Ще се видим съвсем скоро. Чао!